споменах ли ви или не? Добре, пак ще ви кажа. Алекс тук що стана част от моя влог. Хора, според мен тя ще бъде изключително впечатлена от това, което ще се отворя. Подиграват ми се на моите YouTube видеа. Много лека и готина процедура. А пръстите на краката така лежат ми криви. Малко разправях, че е цигания, но вече съм на друго мнение. Добро утро, хора! Хора, това е втория ми влог в живота ми и да си призная, честно се вълнувам. Първия съм го снимала преди няколко години, може би 4 години. Той все още е в YouTube. Ще ви оставя линк в описанието под това видео. И днес този влог, който правя, и наистина така ми е малко еуфория. Какво ли ще се получи, въобще ще се получи ли нещо. И да, но нямам търпение да прекараме един мой ден заедно. Днес ще бъде така малко релакс. Вече изпратих детето на детска градина. Обикновено го водя аз на детска. Днес обаче го закарам моя баща, защото аз имам малко работа на лаптопа преди да започне моя ден. Така че да започваме, хора. Днешната закуска ми е 3 белтъка плюс 2 жълтъка и малко чери домати, както и кафе с мляко, като млякото, което слагам в моето кафе е 1,5%. Гледам да бъде най-ниско масленото мляко, но не мога да пия кафето си без мляко и горе-долу пия 2 до 3 кафета на ден, като гледам третото кафе да бъде без кофеиново, защото иначе почвам да притрепервам. Не знам за вас дали на вас това ви се случва, но на мен ми се случва от известно време, когато прекаля с кафетата. Обикновено тренирам на гладно, но днес вече закусвах и сега отиваме да тренираме. Малко ме мързи, но да видим какво ще се получи. Здравейте! Зализането в залата, осъзнавам, че съм си забравила обувките, така че ще тренирам с обувките, с които съм дошла. По-уздано не гледате това видео. Винаги започвам тренировката с разгрявка. Загрявам колкото мога. Махам крака, ръце, напред-назад. Някой път се качвам и на пътеката, но в случая пропускаме, защото нямам време за тежката тренировка. Аз обичам да тренирам с тежести. Тренирам 5 пъти в седмицата. Правя кардио обикновено само преди важни събития, но около 40 до 60 минути на стълби. И започваме с ритници. Снимала съм ви няколко упражнения от тренировката ми за дупе. Винаги правя 4 серии от това упражнение, като започвам с 5 кг, после увеличавам на 7,5 и стигам до 12. Хип тръст. Това е много добро упражнение за дупе, хора. Правете го винаги, когато сте на тренировка и правите дупе. В началото започваме с по-леки килограми и след това на всяка следваща серия вдигаме килограмите. Като много е важно, когато сме горе, да стягаме хубаво дупето, то се вижда как аз стягам. Надолу отпускаме, горе стягаме. Важно е главата да не е облегната назад. И продължаваме с това мое също много любимо упражнение. Това е за долната част на дупето. При изпълнението на това упражнение е важно гърба и кръста да се прави. Държите ги стегнати. Както си мислех, че днес ще направя супер лежерна тренировка, така направих мега тренировката за дупе и за крачета. Буквално едва ме стигна, хора, до колата. Изморих се. Да. Сега отивам към вкъщи да се оправям, колкото е възможно това. И отиваме в салон Туше. Днеска, както не знам дали ви споменах ли ви или не, добре, пак ще ви кажа. Съм на пълен комплекс процедури и, честно казано, нямам никакво търпение. Така че тръгваме. Let's go! Алекс тук що стана част от моя влог. Имам и топ кафе. Като дойдете, задължително да пиете едно такова с канела.
и ванилово мляко. Така че, дадоха ми микрофон за по-добър звук. Добре, прекъсвам видеото да сложим микрофон. Правим една бърза обиколка из салона. Аз буквално съм първия клиент. В момента е 10 сутринта. Ето го Алекс, моя фризьор. Вики. Тя ще ме учи да се гримирам сама. Кафето ми, разбира се. Ето и Злати, някъде тук се крие. Не се крие! Да, ето тук се прави грима. Има две места за двама фризьори и детския кът. Той е любим на Леонид. Ето вижте. Така че може да се видите с вашите деца напълно спокойно. Има играчки, абсолютно всичко необходимо. Има и телевизор, ако вашите деца гледат телевизия. And me. Това е единия кабинет. Втория. Хайде, не говори глупости. Но това огледало е топ за снимки. Ако не бях толкова спортна. Тук какво има? Добре. Ето го Алекс, който Симона му е сърдита, че не си е направил прическа. Обучават се да правят ногти. Приятели, пряко включване от мен. Сега ще ви покажа какви декорации имаме. Аз ще показвам също. Тук имаме ето такива камъни, колкото искате. В момента тя е малко възпрепятствана. Тук имаме още камъни, да видите. От тези видове камъни имаме в няколко различни цвята. Веднага ви показвам още. Ето тук какво се крие. Хора, според мен тя ще бъде изключително впечатлена от това, което ще се отворя и затова ще се направи същото. Отделно искам само да ви покажа ето тук новите продукти, които имаме, но тях малко по-късно ще ви разясним. Така, започваме да работим. Сега ще ви покажа какво ще сътворим с всичките тези каманаци. Ето това е мострата. Само да спомена, че аз по принцип не съм маникюрист, нали, да не се объркате. Качеството на услугата е доста по-високо от това, което ще видите след малко. Но сега ще си експериментираме, ще си направя нещо. Така че, Цвети, вълнуваш ли се? Ако ти хареса, ще си направиш ли също? Камъни? Абсурд. Тя ще си прави пирсинг на ногтите. След малко ще видите как е, но тя според мен ще се впечатли. Много изпъркваш като сапонче и това ще се измериш на метрата. И отгоре. Снимаш ли ме? Сега отиваме да се измием. Това е пилинг за ръце, защото хора, само да ви кажа, погледнете тук от фитнеса, какви мазоли имам. И сега, освен че ногти ще ми станат хубави, ще ми стане хубава и кожата, ето вижте. И съм с млечно бяло. С малко ще сложим и камъни тук малко. Да, днес искам малко камъни. Камъни? Абсурд. Иначе преди малко разправях, че е цигания, но вече съм на друго мнение. Защото видя камъни. Женска му работа. На този и на този нокът и на този и на този е тук. В средата е горе.
Да. Да стане топ за топ. Този, нали? Или този? Третия по размер. Ето, по-голям ли е? Еднакъв размер ли се? А, не, този е, да. И ето ги моите перфектни ногти. Сега слагаме серум. Серум за ръце. Правилно, че успокояваш масаж. И успокояващ масаж. Подхранва, хидратира и предпазва ръцете от витамин А, Б, С, Е, кислород, сирена и ниацинамид. Серума подхранва, хидратира и предпазва ръцете от стареене. Запечатваме го с крем за ръце. И запечатваме серума с крем за ръце Киселина. с хиалуронова киселина. Да не ме тече, как спира. Това е моят метод. Я да видим Толкова ли ти? Подиграват ми се на моите YouTube видеа от преди 5 години. Ау, голяма гангстерка. Да. Леле. Не знаех с каква звезда разговарям тук. Защо има само един коментар бе? Преди 5 години толкова това е положение. Маля как бяха модерни тия грозни роки. Да, вярно. Да. Много яка хора. Искам само да видите, а говорите, че аз съм се чувам. Да видите на колко места сме. Виктория снима с 5 телефона. Не сме да се. Ваката сорбет, сега ви покажем с маникюра. Педикюра. Ама той без това не се чува, трябва да го кажа. Да, сега ви показваме тук педикюра. А пръстите на краката така изглеждат ли ми криви? Продължаваме с биорепило пилинг за лице. Той ексфолира, хидратира и стимулира обновяването на кожата без силно лющене и без дълъг възстановителен период, като на всички процедури в салон Туше имам код за 10% отстъпка, Цвети 10 е кода. Оставям ви отдолу в описанието и линк, откъдето може да разгледате всички процедури. Отиваме да вземем детето от детска, приключихме в салона и не забравяйте за моят код за отстъпка. Лео, какво прави днеска? Не чувам. Нищо. Нищо не правиш. Да. Е, как нищо? Какво носиш? Соки и ябълка и банан. Остика, толкова си сме. Да не те ли снимам? Да. Притесняваш се от камерата? Синьо! И после толкова. Мама, стика повече! Добре, няма повече. Прати целувка. Минахме през Мат Стар, само да покажа. И сме взели на баща ми 2 чифта маратонки. Глупости маратонки, сандали. Защото баща ми носи хора 48 номер.
и почти никъде няма неговия размер. И тук сега намерихме. И майка ми винаги, като види магазин за обувки, пита дали има 48 номер. И винаги, когато има от нещо 48 номер, винаги купува. Без значение модела какъв. В случая буквално и сандала, и чехлата са еднакви, просто едното е сандал, другото е чехла. И понеже в Мат Стар имаше купи две и ти подаряваме едно, взехме и за Леоните ни сандали. Аз обичаме такива груби сандали. Като бонус. И така да си играе с тях. Да има за игра. И сега сме в Kaufland. Има борбинки. Не може това ще пазаруваме. Ти ли буташ, мамо, количката? Да! Добре. Само искам да си добър, моля ти. Преди малко, докато бяхме в Мат Стар, хора обърна количката, падна върху него. Аз просто не издържам, но това е положението. Ти сам ли пазаруваш? Ох, вземи още едни за батко ти. И майка ми. Тя е там въпред. Да. Чакаме те. Баба Г. Добре. Само май да не удариш някой. Стоп. Айде. Внимавай. Леле. 30 секунди по-късно го намирам. При фризерите замръзва. Заедно с майка ми. Ти защо бягаш така? А? Студено ли ти е? Престани! Какво има до момента в количката? Леони, тия порички ти ли си ги купил? Да! Ама ти си купил и други неща, и Орео. Да, октоподите са тук, моцарела, малко пилешко. За стройка за супа. А това е стройка за супата. Месо. Момента. Пълна луница е с нас Kaufland. Направи е така на камерата. Оп! Оп. Е така, тук си служи ръчичката. Браво! Когато имаш дете, момче, ще припадна. Просто ще припадна. Мъжка му работа. Майките на момиченца, добре ви е на вас. Аз погледнете какво правя. Супер много духа, но искам само да ви покажа какъв е живота, когато живееш в къща. Погледнете само тази гледка. Жестоко. И чак да забравя. Абонирайте се за моя канал, за да може да имаме повече такива видеа. Оставете ми в коментарите какво мислите, да продължаваме ли с видеа, какво да бъде следващото видео. Аз за следващото видео съм ви приготвила нещо много интересно, именно от моята операция на носа ми. Аз вече имам една операция, която всички разбрахме, че е неуспешна. Да. Та ще направим втора при един доктор, той е грък, но работи в България, тук е завършил. Така че дано нещата да се помъчат и тази да бъде успешна, да не се налага трета. Стискайте ми палци, всичко да е под контрол и всичко да бъде наред и да не боли много и така.